Днес тръгвам за село, но дали ще оцелея, гледайте до края. Както може да видите, на път сме за село Смилец, моето родно село. Виждате какъв е пътя, положението е страшно, но го правя за вас. След един час път най-накрая пристигнахме. За жалост не може да разходи из селото, понеже вали сняг и е страшен студ и има много лед. Затова ще ви покажа една гледка, която се вижда от моята къща. Само да фокусира. Ето. Това се вижда от моята къща. Както може да видите, коминището пуши. Предполагам, че има и други къщи, които коминищата им пушат. Ами да, това от мене. Така си е при баба и дядо си е свобода на село. Ако видеоклипа ви е харесал, харесайте го. Задължително, защото са мокри чорапите. Айде, чао!